Ами музиката, между другото, е универсалния събирател и универсалния общ знаменател за хората. И аз съм супер щастлив, че с Бони сме инициатори на това, когато вкарах китарката и тя веднага поде цялата инициатива да пеем заедно български песни, популярни песни. И това си говорихме, че в един от лайфовете Бони заби една супер популярна българска народна песен. Първо. Веднага заиграхме хоро, което е велико. Да. Смисъл, музиката е... Това означава ли, че забавлението... Също има място в кухнята на Ада, защото отстрани изглежда като че много да ви е трудно с всички тези и високи изисквания, които шеф Ангелов има към вас. Изисквания има, не е толкова лесно, но когато задължително е забавлението, тъй като забавлението може да те разсее и да забравиш всички трудности.